Искам да ви направя демонстрация с ето тази машинка за вакуумиране на марка Мюлер. Изключително качествена и много бързо се работи с нея. Цената ѝ е 71,90. Ето я машинката. Предварително съм я включила. Имам си изрязана лента. Поставяме в чопчетата. Штраквам. Трябва хубаво да штракне. Да се чуе. Тъй като е ролка, предварително залепям от едната страна. Ето, залепена е. И сега ще поставя един предмет да демонстрирам как ще се вакуумира. Изключително лесно се работи с нея. Има си бутон за залепене. Има си бутон автоматичен, в който едновременно измуква въздухът и залепя. Също така вътре в нея може да се сложи отделно ролка и си има ножче, с което може да го отрежете директно вътре в машината. Ето, вакуумирано е. Може да я откриете в онлайн магазин emolnamol.com. Цената ѝ е 71,90.